През последните месеци се нагледахме на всякакви протести. За жалост, оказа се, че повечето от тези протести са не израз на някакво свободно гражданско волеизлияние, не е израз на някакво пробудило се гражданско общество, а добре организиран хепанинг или перформанс, или както искате го наречете, на една част от българската олигархия, които пред тези благовидни маски, а именно за защита на свободата, на демокрацията и на каквото там си изберете, всъщност тази част от българската олигархия се опитва да си върне изгубените позиции. Жалко е, че в началото доста хора се вързаха на този олигархичен план, но, както гледаме вече през последните седмици, все по-малко и по-малко стават желаящите да играят по свирката на красивите и умни олигарси, така че те ще трябва да се оправят сами със своите проблеми, например с данъчните. Това си е сериозен проблем. Но сега ще ви разкажем за един друг протест. Той не е толкова, даже изобщо не е отразяван от масовите средства за информация, от големите телевизии, защото е по-неудобен, защото засяга чуждестранни интереси. Става дума за протеста, който си е традиционен. Той преминава под мотото "Искаме си златото" и е свързан с една много стара тема в България, а именно темата за това как се изнасят българските природни богатства под формата на концесии, като, разбира се, концесиите са направени така, че да бъде чуждестранният концесионер изключително много облегчен, а пък българската държава да не спечели почти нищо. За това умните и красиви олигарси, разбира се, няма да говорят. За тях това не е интересно и не е престижно, пък и много от тях участват в подобни схеми. Но нека да чуем хората, които протестират не в името на някакви олигархични желания, а протестират по действително сериозни проблеми. Репортажа, който ще чуете, е на Васил Жечев. Искаме си златото! Искаме си златото! С тези викове започна поредния протест срещу ниската концесионна такса, плащана от канадската фирма Дънди Прешес за ползване на златоносната мина в град Челопеч. Демонстрацията се проведе пред сградата на Министерството на икономиката и енергетиката в София. Исканията на протестиращите са за административен достъп до условията, при които е отдадена златоносната мина, за прекратяване на дейността й, отнемане на лиценза и връщане под контрола на държавата на този, според тях, изключително печеливш сектор от икономиката. Тези техни искания са обговаряни в публичното пространство над половин година, въпреки попадане по стечение на ред обстоятелства в периферията на гръмкия, добре посетен, но ограничен до абстрактни и не толкова конкретни искания голям протест. Този път като че ли има някаква комуникация, диалог, обратна връзка дори за добро или зло с част от трудозаетите в този бизнес. За какво става дума? На проведения протест на КНСБ служители от минния сектор носиха плакати с надписи "Не искаме държавни мини", "Помним разрухата", както и "Не пипайте концесиите, те са европейски". Разговаряме с протестиращите срещу златодобива за това как се отнасят към този тип активност и какво мислят за тези послания, излъчени от синдикати. Първо, аз съм абсолютно сигурна, че тия там момци от КНСБ и от подкрепа са ги написали тия лозунги, защото едва ли хората, които са ги придружавали множеството, могат да формулират какво значи европейски мини. Аз не мога да формулирам. Мините са частни и даже не са собственост на никакви европейци, а на задокеанци. С голяма мъка трябва да кажа, че след като такива са били лозунгите, не мога да си обясня как хората, които са протестирали, са съгласявали с тях. Те не разбират ли какво значи добро управление и лошо управление на мината. Не е задължително държавата да управлява добре, нали? И държавата и частника могат зле и добре да управляват. Зависи от системата на организиране на обществото и на държавния механизъм. Както видяхме под лозунга, че държавата не е добър собственик от началото на 90-те години, криминално изприватизираха всичко, чрез държавата крадяха. Благодаря ви. Вашето име? Емилия Боряна Славкова. А защо сте тук? За пореден път съм тук всъщност, защото процентите, които ние получаваме от тази концесия, която се провежда тихомълком,
са смешни, мисля, че са под 2%. Дори в Африка са около 30%. Това за мен не е нормално, това е провеждане на геноцид. Това е истината. Имайки предвид състоянието, в което е държавата, само от една адекватна политика спрямо подземните богатства може да живееме що годе нормално. Колко време вече сте тук? Колко време протестирате? 23-та седмица. Какви са вашите искания? Подземните богатства да станат, както по Конституция, изключително държавна собственост и да се разработват от държавни мини компании, благодарение на агенция, която да замести бившия комитет по геология, който да се занимава с търсене и допроучване на находищата, тъй като те са много и не са допроучени до край. При създалата се обаче ситуация тук от последните дни, свързана с това, че от КНСБ протестираха срещу удържавяване на мини. Нещо, което влиза във вашите искания. Обяснете ми този сблъсък на позиции. Какъв е? И подкрепа, всеки знае, че са казионни и всъщност синдикати в България няма, въпреки че има над 145 синдиката регистрирани. Те работят за олигарсите в България. Тъй като иначе заплатите щяха да са доста по-високи, ако имаше истински синдикати в България. Какво ви кара да смятате, че ако бъде под държавен контрол, би се справило по-добре една мина и въобще? Специалистите, които се ползват тук в сегашните мини, са български. Миньорите също са български. Освен директорите, които са чужденци, не виждам какъв е проблема да бъде разработвана от държавата и цялата печалба да отива за нея. Освен това ще се извличат на место всички елементи, които се съдържат в рудите, а не да се казва, че се съдържа само злато и мед, дори и среброто да не се заплаща за него, което е според концесионния договор. Какво искате да кажете, че е поливалентна рудата? Всъщност в Челопеч са установени 46 редки метала в рудата, които вероятно се изличат от канадския концесионер в Намибия. Изличат се в Намибия. Защо не в България? Защото 2008 година нарочно е провален joint venture между държавата и Dundee Precious за изграждане на нов завод за извличане на метали, тъй като му е отказано ВОЗ. И под този претекст вече Dundee Precious решал да изнасят в техния завод в Намибия концентрата, за да могат там да извличат металите. Кой тогава контролира? Кой проконтролира целият процес? Всъщност този, колкото и малък да е, колко процент е за държавата? 1,5%. Коя е институцията, която контролира дали реално тези процент и половина са точно толкова, колкото декларира фирмата, концесионер? На сайта на Министерството на икономиката и енергетиката обявено, че на 1 март 2011 година е създаден единен орган за управление на подземните богатства. Преди 15 дни пуснах запитване да ми кажат кои са лицата и длъжностите, да ми ги изборят, но ми бе отказано под претекст, че това би довело до тяхната идентификация и ще застраши един вид личните им данни. Има орган, така ли излиза? Има, но може би само на хартия или е доста малобройни, затова не желаят да идентифицират броя на служителите и техните длъжности. Всъщност, вие успяхте ли да стигнете до самия концесионен договор? Би трябвало да има свободен обществен достъп, нали? Миналата седмица получихме за пети пореден път отказ, този път от Министерски съвет, който стопанисва Националния концесионен регистър. Бе ни отказано, тъй като това засяга трето лице, т.е. фирмата Dundee Precious Metals и трябва да бъде с нейното разрешение. Беше прикрепено писмо с официален отказ на Dundee Precious Metals да не бъде предоставен концесионен договор, тъй като това представлява търговска тайна. Благодаря ви, вашето име? Роман Кендеров. 12+3